значи една двойка? Намерете друга двойка и се знаете. Правите четворка. Тоест, как се фаща? Правете четворка сега. Заповядайте. Правете четворка, сега направете, седнете в кръг и всички трябва да се започнат. Айде, лапи при нас вече. Дърпате се на ръце и всички сядат. Въобще, да. Как беше? Всички да седнат назад и да дърпат. Ай, да се отпуснем. Отпуснете се, да. И сега станете. И станете. Айде, няколко пъти. Няма как, на нас не лесно. Не е яко. Чакай, аз трябва да ги снимам нещо. Горе отпуснете се да се държите долу. Да. Трябва да правят, те сядат. После това те се изправят, ние сядат. 3, 4. Вижте, си измисли нов начин. Ще го пробваме ли? Да, може и по двойки. Може и по двойки. Тринай. Значи, кой сляка пръв? Ами ни. Айде. Я да правя, виж какво правя. Добре, сега всички се събираме на едно. Това е готово. Събираме един частен кръг, така, на гръб към на тази посока. Всеки с лице нататък, така. Да, стиснете се и идеята е всеки човек да седне в скута на човека зад него. Така. Много вълзаш. Чакайте, сме по пет. Аз си крах как да ни крахме! Инчичива. Това е too much. Добре, готово? Айде, сядайте. Закономерностите физическите. Супер! Супер! Ами, това бяха игрите. Добре, тогава, сега, колко души сме? Може ли да се преброим? Айде само едно, две, три, така, само да видя. 2, 3, 4, 1. Това не, беше едно. 5, 6, само да знаем колко ще. А, няма да е едно, а? 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, да, 21. Да, това е. И ти си човек, бе. Да, имаме 20. Те могат да тръгват. И Кирил май Те тръгват. Да, ама Боря тук, затова тя тръгва. Значи 20. 20. Добре. Еми супер, значи 4 групи по 5 човека. Да, 4 групи по 5 човека. Добре, значи как ще изберем групите? Помниш ли това с животните? Където правихме, ви дадах едни животни и трябваше да ги имитирате като движение. Този път сте сляпи. Аз ще ви прошушна на случайен принцип на 5 от вас животно. И вие трябва да издавате звука на това животно и да намерите другите 4 от вашия вид. Разпръснете се малко назад и затворете очи. Да, аз ще ви кажа на уши.